Ско! Агресивен! Само Ско за малко да се вържа. Ама аз, дай каучата хуби. Дай пари номер, дай пари. Дай каучата бе. Каучата, каучата, дай. Са 15? Пак 15. Пак 15. Да знае, да... Така, вратар! Вратара! Алекс! Добре, добре! Дай на Алекс! Първаров! Давай! Чакаш!
да се нервят. Давай. Айде, не е свършил, айде играй! Две грешки имаме и два гола, айде! Хора там, бе, не го пусти там, паса, бе, гледай, бе, Ники, бе! Айде, бе, Николай! Национал! Един човек! Добре, давай го още един! Локо, чакаме! Дай още един! Кой? Само един! Преси! Дай! Малък, излизай бързо! Излезай! Излезай! Влезай, малък! Влезай! Не, малък! Тук бе! Тук! Бел и... Ляв! Да! Давай! С него! Ади! Зея! Вие по-назад, бе, че е бърг. Тя отидете зад линията. Повече, Алекс, Димитров, Ники, айде, Първанов! Добре, му чета, браво! Yeah.
Лео! Дай по я, дай малко, дай, дай! Давай! Чисто, чисто, чисто! Добре, играй, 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 добре, добре, играй, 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 добре. Затвори се, затвори се. Играй, втората ще даде, давай, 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 ще вземеш. Давай, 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 ще вземеш, ще вземеш. Добре, добре, давай, давай, давай. Ева тук, седми номер, ева тук. Павай от там, ева тук, мяна, ева тук. Димо. Няма нещо, добре. Ето по добре. Малък. Чакаш сигнал, чакаш сигнал. Пред копката. Лео, назад малко. А, стоп, стоп. Окей, окей, окей. Всички, всички, Ване! Дай, дай, сице! Дека ги прибрали една стопка да чак се тази. Изпълнявай, изпълнявай, дай, дай! Дай, ти че... Е, ти я не знам ли си, малко.
чета, чета, слушайте внимателно. Без глупости. Пелте, обиждате да правите глупости. Ай, поздравейте и двата отбора. Всички влизаме. Разбрахте ли? Без глупости, браво. Чета, браво. Локо, чета, чета. Айде, айде, дайте. Айде, чета, поздравейте се. Поздравейте се. Райде! Чули? Пичо да се му викат. Ей, не я правиш магари. Браво, малък, браво, чета. Айде, дайте пет. Поздравейте се. Браво, чета. Колко деца имаш? Колко дечица са? Да.